Меч! Меч! Виж какви са готски ръкавици имаме, гледай. Опа, шик-тагмат. Днес ще направим едно сравнение между два модела на световната марка в производство на боксови ръкавици Rival, която е в топ 10 вече години наред. RS11V с по-високо качество модел. Той е изработен от неразрушим микрофибър. Пяна, която е с ниска плътност и специална система за закрепване на китката. Вътрешната част на ръкавицата Хастара е доста мек и удобен. Захвата също на юмрука за свиването на ръката. Другия модел Rival ръкавица е RS80V. Той е също доста висок клас ръкавица. Има специална система за проветряване на ръката, за дишане на ръкавицата. Захвата за юмрука също е много удобен. Микрофибърен, от който е изработена ръкавицата, също е много здрав. И първо четене, разликата, която констатираме, единствено